започнахме с раздаването на статуетките, но нека да видим сега какво се случва в нашата звездна зала и кой е в компанията на Петя сега. Петя, чуваш ли? Чувам ви, разбира се. Ето ни отново и нас, заедно с звездите и първите отличени за тази година. Аз приближавам вече към Кали, която ще ни каже какво означава за теб тази статуетка. Ами много означава за мен. Това означава, че отново успях с нещо по-трудно като стил, защото баладите стават все по-трудни за налагане. Въпреки че хората много ги обичат, да постигна нещо много за мен. Освен това, както си говорим с Илян, размера има значение. Започнах от такива награди, минах през такива, после през такива и гледай до какви стигнах. Добре, с какво тази песен така успя да докосне до такава степен сърцата на твоята аудитория? С какво ги трогна толкова много? Може би е преживяна по някакъв начин? Еми аз за крехките си 37 години бая неща съм преживяла. Всичко, което съм изпяла, съм го изпяла с много сърце. Освен това, композиторите, които направиха тази песен, ме познават много добре като човек. А и да не забравяме, гледаността на телевизия Планета и честите ротации правят парчетата популярни. И така, сега ми се иска да попитам Илян. И какво ще стане, Илияне? Ще стане. Това беше всичко от нас. Прехвърляме се отново на сцената, защото ни очакват още номинации. Точно така, по традиция всяка година и телевизия Планета Фолк връчва своите награди. Това е една телевизия събрала в програмата си музикалната съкровищница на българският фолклор. Нека да видим кои са номинирани за приза фолклорен албум на годината. За да обяви победителят и да връчи наградата, на сцената ще поканим една от най-обичаните изпълнителки на българска народна музика. Аплодисменти за Росица Пейчева. Добър вечер. Аз веднага го скъсах, нямам търпение. Фолклорен албум на 2012 година. Печели една талантлива певица, коя е? Не да ходи, не да ходи, не да ходи пременена. Цветелина Янева и оркестър Орфей. Изгори ме, изсуши ме, сухо дърво направи ме. Вземи огън, запали ме, да изгоря в прах и пепел. Очакваме Цвети всеки момент да се появи на сцената. Ето я и нея, аплодисменти! Още веднъж фолклорен албум на 2012 година. Цветелина Янева и оркестър Орфей. Много ви благодаря. За мен това е голямо признание, защото аз и моето семейство много се потрудихме за този албум. Благодаря на оркестър Орфей, благодаря още един път на майка ми и на баща ми и разбира се на вас, че оценихте нашия труд. Благодаря ви. Много спорвана бе надпреварата и в следващата категория – фолклорен изпълнител, фолклорна формация на 2012. Ето и номинациите тук. Фолклорен изпълнител, фолклорна формация на 2012. Номинации за Росица Пейчева, Цветелина Янева, Искам времето да спра. Нека посрещнем българският Индиана Джонс. Човекът направил много да се гордеем, че сме българи. Археологът професор Николай Овчаров. Здравейте, прекрасни млади хора! Много се радвам да съм сред вас. Сигурно се питате защо аз, ученият и професорът, съм тук. Защото телевизия Планета дава най-хубавата фолклорна народна музика от всичко, което имаме в ефира. Защото
Тук, в тази телевизия, се прави едно от малкото предавания за българска култура, за българска история, бащино огнище. Не на последно място, защото освен жител на София, отскоро съм и жител на Златоград, на прекрасния възрожденски Златоград, където е създадена най-хубавата българска народна песен, песента за Делю Войвода. Да видим сега кой печели тази награда. Фолклорен изпълнител на 2012 година се връчва на